Здравейте, дами и господа, казвам се Антоний Найденов. Като един от основните заместници на Глобал Медия, Радиа, Вестници и Списание с продължението и разликата. Темата днес, знаете, че е гласуване, гласуват се на избори. Темата е нещо, което се е повтаряло винаги, но каква е логиката и защо, дали правилно се изказват по правилен начин, кой? Тези, които също са за машинно гласуване, не машинно гласуване. Първо за машинното гласуване, от екологична гледна точка на хартиен носител, се спестява също много финансови средства. Но, моето мнение е един тест. Само машинно гласуване и изцяло до там. Ще има един тест, една преценка след 4 години задължително. Защо ли? Ами, правени са по някакъв начин демонстрации, че е лесно. Въпросът е, че хората имат едни принципи. Принципите може би по-късно. Защо? Така мисля аз, но опцията е така. Въпросът е, че има много по-важни теми от машинното гласуване, същевременно и от бюлетиното хартиено гласуване. Това, което мога да кажа, със сигурност. Въпросът е или отговор, да. Дали съм гласувал? Естествено, че гласувах. А на предните избори? Не. Нямах никакво желание. А по-предните ли? Също. Това е. Да ви кажа защо. Такса сграда София и най-вече здравето на човека.